Така, хора, двете сме, без да исках спрях клипа. Най-вероятно ще качим този клип, който не се получи. В смисъл онзи, който без да исках го направих. В смисъл, натиснах едно нещо и да, спрях клипа. И там квадратчето, де трябва да се изтрия някои неща. Тая пък даже с телефона не се блъска. И без да исках го изтрих и почвам много видео. Така, за един час правим, ще ядем жълта и зелена храна. Помислих, че това нещо. Да. Не ми се ходи пешачка. Брат, защо не си обух такова? Защо не си обляках якито? Баси. Много съм се. Една част няма да я качвам и чакай, чувам кола. Хора, стойте. Де да знам, чух я от някъде. Така. За някои неща мога да дигам на някъде, където няма да навлиза. Чакайте сега, например. И да, защото много неща тихо се. Симоно, помощ, Симоно! Той как го познава? Ние бяхме на идея на сватбата. В смисъл, те бяха там. В смисъл, не на тия. Да, аз мисля, че той е от нашето училище. знам, Тихомир? Да. Защо каза името? На това ли ще спрема и на това да кажа? Сега да снимам ли в магазина тайно? Да снимам ли тайно? Що? Хора, спираме го на пауза, защото влизаме в магазина. Може да се включим до някъде. Така, хора, взехме нещата, не я оставих вътре да плащам. Като цяло е сега, като излезнем и вътре пак, като се приберем в тях и е сега, като излезнем, ще ви покажем какво сме взели. Защото... Между другото... Така, хора, взехме взехме ейти, ама ние ще отделяме. Само жълто и зелени. И ето това мислим, че е зелено, защото искахме да вземем чипс, но беше 2,30. Или повече. Да, и лайм има в тях. Да. Като трябва... Може малко да си овкусим. Може малко да си овкусим тя. Лайма. Не, бруските си с лайм. Не. Между другото, аз се знам на как да я кажа ти. Добре. Диан го познава. Кой? Диан. Малчето от моя клас. Да. Той мисля, че е от Копринка, защото Илирзан ми е казвал... Виждаш ли се, Магабо? Виждаш ли се? Да. Не знам. Той от Казанлък няма какво да прави. Толкова спъпчасал. Много пъпчасал, ма. Знаете, че за бати това е мечта. За кой? За... Чакай. Хора, ще се върнем след малко. Хора, вече почти сме до нас. Хора, спряхме, защото видяхме едно куче. Да. Между другото не се видях. Тук е мишятница. Са виждаш ли? Отиваме към тях и тогава вече пак ще ви покажем какво сме купили. Да, и... Защо не си взехме жилета? Има такива цветове, малките жиленца. Заядени. Има зелени, да. И жълти. И жълти има. Ама защото трябва само по такова. Мале, хора, чакайте. Мале, взеха ли полицайка. Габриела ме облъсна. Чакай. Като искаш. Стига, ма! Оттам ми убили. Колко ми беше хубаво ден, като ме бута? Ти спираш изведнъж. Ти.
хора, рействат в нас. Сега да... Мале! Кой какво? Хора! Баба и се е качила на някакъв покрив да скуби тревите. Я изгледайте къде. Бабо! Тя глуха, бе. Къде се качила там? Къде се качила там? Ела. Хайде, ела. От кога ще го направи? Отиде. Хора, да. Бабачка, аз не се ще нам отнова. Аз ще го донеса. Детката! Мързима. Честно казано, Габа, ако има зелени в бомбоните, може да берем тях и да не ядем лайм. Спасявам си киселок до удост. Дай да пак да пробвам и някакъв лим. Ела на хамака. Сега отивам на хамачето. Откъсни едно лаймче. Чакай сега, първо да обере. Имаше зелени. Мисля си. Да, вадим това първо. Чай го подпрем. Хора, слагам ги тук. Има нещо зелено грозди. Грозди зелено. Да. Да. Тук няма май. Ама ние защо сме... Има да. Хора ще про... Защо не са... Де да знам, аз съм развъм. Чакай, искам само да изпълвам. Хора, маската си я нацапах с гланц. Просто има малко цвят. Майко. This is my birthday. Едно червено падна. Червените няма. Оранжевото. Ами те са жълти, да ви червено, кажа. да. То се води жълто, води жълто, не... Има жълти, ето ги. Хора, ако... Ето... Това ми каже, че не е жълто. Жълто е. Ние те са само такива. Ето. И тук те. Две тя две. Що не се измихме? Има... Ние сме чисти. Ние се дезинфекцирахме в магазина. Учена да се измия. И аз дай. Хора, сега се връщаме. Не съм спряла какво. Хора, тук съм. Хора, ние ще спрем след малко клипа на пауза, за да може да откъснем лайм. И да го отрежем. Да. Видяхте ли магия? Изведнъж съм надигнах. Дай да го отворя, ма. Ма зеленко! Искам да опитам зеленото. Нали знаете, че е зелена храна? И зелена и жълта. Да, всъщност и жълта и зелена. Виж като круасанчета са. Това е портокал. Да. Не е портокал. Мандарина. Няма. Банан, бе, банан. Къде? Ето го. Мандарина. Банан, бе. Ти лапна жълтото. Ами да. Хора, това е грозди. Зелено грозди. Ако не вярвате, че е банан, ето вижте, че е жълто. Чисто жълто. Искам да дам едно жълто. Падна зелено. Ужасно. Ще го махнем. Две жълтички. Така, отиваме да откъснем лаймче. Довиждане. Дойде. До след малко. Здравейте. Хора, ние оставихме желираните бомбони, другите за сестра. Тя има сестра. И за моята. Да. Няма да... Решихме да ни ядем лайм, защото да. И не съставаше.
Буквално мислихме, баща и дойде. Да. И нямаше толкова... Нямаше много. Някои са развалени. Бяха жълти повечето и са развалени. Да, пък жълто ние ядем, ама са развалени. Да, но искаме да е лайм, а пък то трябва да са 3 жълти. 2 жълти да. Пък те стават доста. Да. Да ви кажа, това грозде не ме наядите. Нищо, има още жълто. Какво ма? Можем да убием. Зелено. Даде. Ние в колко почнахме, ма? 2,57. Не, един беше. 3 беше. Ара, има още 1 час. Сега. Ние пак може да се продължим, де? Хора, ще спрем на пауза да не ви дра. Не, наистина няма да ядем нищо друго. Така, хора, започваме. Нищо не сме яли. Ходих да си взема якито, защото е малко студено и след малко ще легнем да си починем. Ей тук. Аз тук се прощавам. Айде докъде се свърши. Добре. Други ще ги да ги взяме? Да. Чакай, остава още малко. Добре. Аз изяде всичките хора. Ама ти изяди половината пакет. Хора, тя изяди половината пакет. Тя го изяде целия. Гледам така, защото днес е понеделник. Утре е вторник. Да. И трябва да ходя на просто даскал. Не е просто. Не, на мен ми харесва просто. Гадното е, че трябва да ставам в 7 часа. Да, това е малко гадно. 7. Ужас. После не мога да ставам. Мен ми се спи просто в часове. Иначе като се прибера мен. И на мен аз да спивам в час. Аз никога. Не, веднъж за малко щях да заспа. И госпожата ми вика: Мони, ставай! Не бях с класната. Защото ако знаете моите позанимания, каква е, не ви ще да знаете. Аз знам. Това е в моето училище. Тя. Аз бях първа. Да, защото тя е... Аз съм с сестра ми, тя се е в друго. Зади ви видео прасе. Аз почвам с зелената. Ами аз го отварям, хора, тя да се го дойде. Зелената е тази. Не знам дали е много зелено, ама чипсът беше малко скъпичък. И той не беше зелен, той беше също просто. Не, той с подправките просто. Ама беше 2,40 пък. Беше ли 3? Те тая 2,40-30 Добре, хора, всъщност после ще издем зелената, като се починем. Не, наистина. Ставяме тук. Вижте как и пакетираме. Ще го видите същото. Хора, сега ще видите как се намърдаме. Ама после не можем го спрем. Ще ни да... Хора, вижте да се намърдахме. Намърдахме се една до друга и още място има. И още сме с маска, да. Място, не маска. Да, но има... И мислим да си хапнем бейкросчето, ще си пуснем някое филмче. Да. Ма като сега като филмчето, ще се включим. Сега чакай само да го отворя, ще се Зелено има и жълто. Хора, до някъде, виж, те са жълти, но има и зелено. Да, течем. Ма тук да не се удавим. Така няма да гледаме филм. Лягаме да спим след малко. Да се вдигне малко надоле. Не, само стой. Тук си стой. Как седем легнали, ма? Мислете. Ама къде говорят хората?
Аз говоря, че си. Да, вика хора тихо. Ви да не говорите по телефона, бе. Ладно. Много е се. Като се наядем, ще се върнем. Ще ви казвам дали ще спим. Хора, завиваме се към краката. Иде малко да видим нагоре с моето горнище. Не. Ейде просто някак ще се гушнем и ще дръпнем леко. Това и то ще натопли. Окей. Няма да казваме на какво прилича, няма. Може и да се досечите. Че досечим се? Да. Ако искаш... не. Не. Приличаме на сгъчкани котата. Очите ми с маски и то еднакви, седно съм близнаци. И хамака си. Все едно сме в морето и се платушкаме. Юху! Мони. Насещаш? Да. Хора над нас има чадър. Да ни пази сянка. Вчера са ляли малката и сестра, защото тя има малко по-голяма. Всъщност тя е моята дема. Пак. Крака ѝ е. Защото ние сме втори. Да. Ами тя ми е втора. Да. За нея говоря. Да. С мене. Аз съм очилатка. О, бейбе, истина. Хора са върнем след като се напустим. Хора, изяждам се това и аз се наяждам. Обаче тя ще седи при нас, защото някои коткинци. Аз се накарах да извади одеяло, ама не извади. Ще да не е по-лесно. Що не извади? И сега ще питам бабката. Тя да не даде нейното. А? Да не даде нейно. Имам едно специално за хамака, ама тя ми го прибира някъде. 18 минути точно сме снимали. Хора, наядахме се, стига си яла. Пусна го. Хайде, това влизаме. Влягаме да спим и ще ви покажем тя като вземе отдял. Хора, Симонка отиди да вземе отдялото, а аз се покрих с и това. И буквално си взех още една, защото много ми хареса. Взе го, каза на баба си благодаря. Виждаме. Не знам дали се вижда. Тя идва. А не си ли отдял? Да, го намерих. Някой. Кой го е ползвал? Кой го е ползвал? Аз. Да намерим синото отдяло. Лягай е. Май не си отдял. Добре, да седи там. Не ти пречи. Това яки не са. Цапай ти яки. Дай бе. То голямо това яки. Як? Ама легна ли ни? Хора, баба не завихме си отдялото. Яке? Дай да съм да ги малко нагоре, ма. Що? Аз не искам, айде чао. Аз
Габито току-що си отвори устата и ми дойде кот предия. Хора, сега току-що си отвори, както разбрахте. Ще ги го мушва вътре. Не снимай. Мушкам го. Вижте се как стои. Какво правиш, ма? Хората е пълно психо. Тъпа ли си? И какви са тия там дед викат? На съседката батко. Тя се хилеше. Айде, хора, като да спи, пак ще я правим отново. Хора, си мога да спам. Но, понеже тя ядеше бейкролс и бейкролс е върху нея. Мисля, казвам го така, ще баща и мисля, че баща, като го няма, ще го направим. Докато тя спи, ще я будна и ще кажа, понеже майка и сестра я отидоха на разходка и тя чака да й донесат нещо, ще й кажа, че са прибрали. Тя ще скокне. В смисъл, ще почне да се радва. И ще видите каква ще е реакцията. След малко почваме. Така, хора, се спа. Хора, нещо и става, постоянно се мъртва. Ето тук е бейкроса, вижте къде го е оставила. Аз съм по-надолу от нея. Тя се спа, докато го яде. И в момента нищо не яде, но... Лата, защо? Сега си шумокова. И сега ще се събуди. Ето я. Сега го действаме. В момента. Мони? Добре, не е будна. Сега пак ще пробваме. Мони? Пълнова. Мони! Майка ти и Дарка се прибраха. Не бе, къде да Хорошо, върна си. Не, тя наистина чака много хубаво нещо. Знаеш колко